В разчистването на руините участват хиляди хора и специализирана техника. Според експертите, шансовете да има оцелели под отломките над 24 часа след труса са нищожни. Хората от засегнатите райони все още са в шок. Страхът и ужасът се четат по лицата им, а сълзите не спират да текат. Преживявал съм много земетресения през годините. На всеки 7-8 години има по едно голямо, но такова нещо не бях виждал. Трусът беше много продължителен. Не мога да определя как се чувствам. Не съм спал, защото съм много уплашен. Земетресението продължи повече от минута и половина. От вчера до днес сейзмолозите са регистрирали десетки вторични трусове. Най-силният от тях е с магнитуд 5,5 по Рихтер. Земетресението, което удари в сряда сутринта, е едно от най-смъртоносните в Италия за последните години. Причината за това е малката му дълбочина, която е едва 4 км. Епицентърът е между областите Умбрия, Лацио и Марче. Районът е планински и труднодостъпен. Голям брой от жертвите са от селото Паскара дел Торно. Подобно е положението и в градчетата Аматриче и Акумоли.